и какво ще ти донесе? Подарък. Какъв подарък? Голям или малък? Малка. Добре, хайде да се поклоним. Искам да си кажа стихчето, за да бъде много доволен дядо Коледа от теб, нали? 3, 4. Елхичка. Тъй нежни. На гости. Е дошла. Браво! Браво, Лазарчо! Браво на детето! Заповядай. Много си красива. Много си красива. Много си хубаво. Ще се поклоним? Поклон. Браво! Готови ли сме сега да кажем? Чакай сега. 3, 4. Значи силно, защото никой не чува. Снежен. Много герданче. Браво! Браво! Готови ли сме да изиграем едно хорце с тези прекрасни носи, които имате? Хайде да станем и да се хванем всички за ръце за нашето хорце. Браво, Я да видим деца! най-добри. Ех, че е весело във вашата група! Танцовия състав Мики Маус! Утро слънце грее, тамбурата пее. Рано утро слънце грее, тамбурата пее. Дрън, дрън, слънце грее, тамбурата пее. Дрън, дрън, слънце грее, тамбурата пее. Свири като жива, а градулката игрива, свири като жива. Дили, дили като жива, песен се извира. Дили, дили като жива, песен се извира. Да чуя как това е. Гай да писна планината, ручеят земята. Гай да писна планината, ручеят земята. Идоли до планината, ручала реката. Идоли до планината, буди се земята. Ихаха! Ихаха! Ихо! Музиката надува, надалеч се чува. Музиката надува, надалеч се чува. Ду-ду-ду-ду-ду, надалеч се чува. Ду-ду-ду-ду-ду, надалеч се чува. Идва тъпа на подре, за да сложи свитъм ред. Всички дружно от сърце свирят весело хорце. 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 Браво, деца! Браво! Браво! Това беше пряко предаване на веселия коледен концерт от група Мики Маус. Готови ли сте сега на английски език да поздравим всички майки и татковци, баби и дядовци и да им пожелаем щастлива Коледа и весела Нова година? Готови ли сте? С We wish you a Merry Christmas. Хайде към мен. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Браво!
Браво! Поклон. Весела Коледа на всички от нас! Махнете, деца, на нашите зрители! И вие ще бъдете зрители на този запис, когато станете много големи. Я помахайте и по една целувка напред към бъдещето. Целувка и за мама, и за татко. Чудесни сте! Дядо Коледа утре ще дойде при вас и ще ви донесе най-хубавите подаръци. А сега добре дошли в група Мечо Пух. Те са много красиви. Внимавайте, сега ще ви ги покажа колко са красиви и предстои да ни изпеят най-хубавите коледни песни. Усмихнете се! Да кажат стихотворенията, защото утре кой ще дойде, деца? Дядо Коледа! Дядо Коледа ще дойде. Какво ще донесе дядо Коледа? Подаръци! Подаръци ще донесе. Дядо Коледа на кои деца носи подаръци? На нас! На кои деца? На добрите! На добрите и на послушните. А вие сте добрички и много послушни, нали? Да! Хайде сега да видим какво сте подготвили за коледния празник. Готови ли сте? Готови ли Чуем, сте? госпожа. Но преди това ще ви покажа какво получих аз днес. Получих И аз, писмо и аз, и от аз. дядо Коледа. И аз За имам вас. И аз имам писмо! И ти ли имаш писмо? Да. Ето тук дядо Коледа ви е написал нещо много интересно. Виждате ли? Дай! Ето така ще ви после ще го прочетем. Да! Защото всички сте изпратили писмо Я да на покажем дядо писмото. Коледа. И Писмото дядо от дядо Коледа Коледа. ви е отговорил. И ще получите писмо. Но преди... ще получите подаръци. Но преди това всички ще си кажем стихотворенията. Ще изпеем песничките. И след това дядо Коледа ще дойде и ще ви подари подаръци. Нали така? Да! Аз говорих с него по телефона, той вече пътува и утре ще бъде в нашата детска градина. Сега започваме с Йоан Качи Василев. Ела, миличо, ела да си кажеш хубавото стихотворение. Ела, моля те. Ела. Със силното гласче. Хайде, аз ще те снимам. Ела, аз ще ти помагам. Хайде, ето тук застани до охата. Обърни се, усмихни се. Моля те, Йоанчо. Хайде. Ти го знаеш, много е хубаво. Хайде, започвай. Как беше? Хайде, нека. Йоане, моля те, Йоанчо. Кое беше твоето? Снежен прах. Хайде, снежен прах. Шейната вдиг. Хайде, Дядо? помагай ми. Дядо Коледа пристиг. Ще ми помогнеш ли? Хайде, госпожица Мира. Хайде, обърни се. Гледай натам с силен глас. Вече нощ е в небесата, тлепкат светлите звезди. Дядо Коледа шейната, тръпва златите юзди. Най-лените далече скоро ще го отведат. В радищата зимна вечер чуй звънчетата звънят. Браво! Усмихни. Браво. Натам усмихни се. Браво, Намир. Седни сега на местото. Ани, ела да покажеш какво хубаво стихотворение си научила да го кажем на всички. Да. Хайде, миличка, усмихни. Усмихни се. Хайде. Силно. Колени навън звънят, за тъжеството те ще звестят. Исус на този свят е родил, а хората спасител заявил. Бе станал благословен свети. Пътя, който да вървим, нека да е щастите, по-добри да станем ние. Браво! Браво! Страхотна си! А сега, готови ли сте? Баба зима пак размята белия козу. Ни се стели на къщички и дворчета, край светлите ворота. Летим, летим и се въртим, децата веселим. Летим, летим и се въртим, децата веселим.
и кожух и нов кълпак. А торбата му почута от играчки издута. Влиза и дядо Коледа. Добре дошъл сега. Браво! Зелена, гората, младена. Чуден, напяснат смола. Листи, тайнени и чисти. Нас е дошла. Браво! Так, и не търтига. Дядо Коледа пищига. Да е вода, сняг, кожух на кълпак. А добрата му почута играчки издута. Види дядо Коледа. Айде съм сега. Браво! Ръкона сеината, тръпва званите леди и дарените дарете, корлата звездата. Праненцата зимна вечер, чуй звънчетата звънят. Браво! Так цената чика, тато Коледа пищика. Има той безосня и косух и на скълпак. Топата му почута, кацка и стута. Чиша и тато Коледа, като без сега. Браво! Сказина, когато дена, тък чуден да пясна смола. Странички ищи, нежни и чисти, на гости пинат с слава. Браво! Спам, чучето да се да чешута, като той си за и чучето. Чука да разчука, защото той обещал. Браво, Яна! Към камерата. Вече. Нощта, небесата, трепкат пладните звезди. Дядо Коледа шината, дръпла сладните юсти. И елените далече ще го отведат. Празничната зимна вечер, чуй зънчетата звънят. Браво! Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. All our families to ride a one-horse open sleigh. Hey! Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. All our families to ride a one-horse open sleigh. Hey! Браво! Пухкави снежинки, нощи забавляха, ниви и градинки, вече побеляха. Спят под одеяло семенцата малки, а децата чакат весели пазалки. А децата чакат весели пазалки. Браво! Да покажем как бяга Зайко по снега. Готови ли сте? Хайде сега, опитвайте се. Вън снежеца заваля, Зайо бяга по снега, с мокри лапички, ушички, без кълпаче и телички. Ай! Браво на вас! Браво, деца! Браво! Браво на децата! Танцовия състав към група Мечо Пух. И ха-ха!